какви въпроси поставиха към вас конкретно за Казанлък? Въпросите не бяха само за Казанлък, в интерес на истината. Говорихме за цялостната ситуация в държавата, икономическа обстановка. Разбира се, първият въпрос беше по отношение на заплатите, и на минималната работна заплата, и на развитието на икономиката, за да може да се осигурява първо намаляване на безработицата, която има тенденция на увеличение в последните месеци. С почти 1% се увеличила безработицата. Някои от по-възрастните жени казаха, че имат деца, които са в чужбина, искат да се върнат, искаха съдействие, да им помогнем за това как да получат да кандидатстват за европейско финансиране, за създаване на предприятие в Казанлък и на шивашко предприятие, и на друго предприятие, за получаване на добри условия. Така че това бяха най-наболелите въпроси. Разбира се, остро се критикуваше поведението на Атака, на лидера на Атака, погазването на законите и правилата. Апелираха за повече законност, за отстояване на интересите. Много голямо притеснение е това, че държавата взима много заеми, които ще трябва да се плащат от деца и внуци. Това също беше една много актуална тема от разговорите днес. Като представител на най-голямата опозиционна сила, какви грешки виждате вие конкретно в регион Стара Загора и Казанлък, които до момента са направени от управляващите, и във вашия ресор конкретно в регионалната политика, какви са основните грешки, които към момента може да очертаете? Ще почна отзад напред, ще почна с европейските фондове. Тук виждам една, аз съм я казвала и не веднъж, но още веднъж да потвърда, тенденция на забавяне на процес. Вече сме януари 2014, програмният период започна и България теоретично разполага с 15 милиарда лева, които да инвестира в икономика, в развитие, в здравеопазване, в местна инфраструктура и така нататък. Забавянето и отлагането, усвояването на тези средства не е добро. Не случайно на това са ни и научените уроци от предишния програмен период, в който им изпуснахме първите години. Именно за това има и готови проекти, има определени бенефициенти и ни се иска тези проекти и програми да започват по-бързо. Графика, който ни представиха управляващите, е много, за съжаление, много притеснителен. И го казвам не с, как да кажа, не с злоба, напротив, с желание да се променят нещата, защото до лятото на тази година тепърва се очаква да се водят преговорите по одобрение на договора за партньорство, по отделните оперативни програми и чак на есен реално да се даде възможност за кандидатстване, което автоматично означава, че ако през есента се кандидатства, едва в края на тази година проектите ще бъдат подадени, оценения, може би те първа ще се прави оценка, ще се сключват договори, което ще доведе чак 2015 да се провеждат процедури за избор на изпълнител и така нататък. Така че тази една нулева година, която прогнозирахме, по-скоро виждаме риск да бъде година и половина и да клоняща към две, и това е нашето притеснение. Специално за региона това, което ме притеснява лично мен, първо, беше, че в програмата, която е за финансиране на пътища, не влезе връзката на магистралата с Стара Загора. Този проект просто изчезна от приоритетите. Второто, което виждам, че изчезна от приоритетите, а документите са налични и са подготвени, това е карготерминал и развитието на летището като карготерминал. След което видяхме колко разнопосочни и взаимно изключващи се и корено противоречащи становища за тунела по Чипка. Един път, започвайки фаза 1 под обхода на Габрово, казаха, че може би ще го спрат, защото няма пари за ЖП проекти, което е абсурдно да противопоставяме пътни на ЖП. За самия и за изграждането на самия тунел, за който си е това европейски коридор и можем да получим безвъзмездно финансиране от Европа, ето вече от януари тази година то е налично. Всъщност те казаха ми, ще го дадем на китайски или други инвеститори. Ако ние тепърво започнем да водим преговори с какъвто и да е частен инвеститор, първо ще отнеме време, има много процедура, второ това ще означава, че който да го изгради, ще трябва да си плащаме за преминаването. Не е това, което трябва е за регион. И фаза 3, това е обхода на Казанлък, също изпадна от приоритетите и го няма, аз поне никъде не го виждам в документите, да е останал като приоритетен обект за финансиране, дали е с европейско, дали с средства от бюджета. Така че това са ми основните критики на по-голямо инфраструктурно ниво. Говорейки вече и за конкретното финансиране и за Стара Загора, и за Казанлък, и за останалите общини по европейските програми.
За съжаление, много е намалено финансирането. Първо, отстъплението, което направиха, с което аз съм категорично не съгласна, бюджета за България от европейските фондове на глобално ниво е увеличен. Но преразпределението на средствата между отделните оперативни програми, което Министерския съвет и правителството сега одобриха през септември, за мен лично е направено непропорционално. Защото програмата, примерно за региони в растеж, където са именно парите за общините, е с по-малък бюджет дори от настоящата програма за региони в растеж, което е за мен недопустимо. В момента е 1 милиард и 600 милиона евро, а те се съгласиха да е само 1 милиард и 300 милиона, което е много притеснително. Другото, което е по същия начин и за програмата за транспорт, имаме намаляване на ресурса за сметка на други програми. Това, което считаме, че трябва да се направи преразпределение между програмите, за да има по-равностойно финансиране на дейностите. И всъщност ние виждаме как финансирането на по-малките населени места и на селата най-вече беше пренебрегнато. Разбира се, на думи беше казано, че ще се осигури по програма за регионално развитие, защото е много хубаво да е така. Но всъщност, ако говорим в реално изражение и цифри, това не е добре. Защото от парите за големите градове и за всички градове, които са бенефициенти, се взимат по 20% за 7 години и ще се дадат по 100 000 евро максимум за 7 години за всички села в един регион. Ето, ако ги разделим на, да кажем, на средно 30-40 села, колкото има нормално, в около големите градове на 7 години то ще остане по 2-3 хиляди на година. Просто няма да има реална инвестиция в това, ако говорим в цифри, иначе звучи много хубаво. Предвидихме пари за селата в програмата за региони в растеж. Това са ми основните притеснения.